Какъв е доверовка? Мисля за Етериум. Етериум, Етериум, Етериум. Мисля за Етериум. Мисля за Етериум. Не съм тежен, не съм с нея, просто вечно съм разсеян, защото мисля за Етериум. Имам поне две на ум. Китове, делфини гледам, плуват в аквариум. Митове, легенди пишат за криптоистерия. Централизирана, но империя. Трябваше да почна преди да ги има нулиците. Сега купувам всичко в червено кръв по улиците. Ако няма фундаментал, сори, аз не съм пошита. Купувам в джипа, после до джипа, аз не ги пипам. Говори ми за проценти, за точно суми не питам. Не питам. Леджера и после не ги гледам. Не гледам. Мисля за Етериум. Мисля за Етериум. Не съм тъжен, не съм с нея, просто вечно съм разсеян, защото мисля за Етериум. Сега телефона. Мисля за Етериум. Мисля за Етериум. Не съм тъжен, не съм с нея, просто вечно съм разсеян, защото мисля за Етериум. Няма да ги славам вече в банка, като станалите. Ски коста, света отива по дяволите. Ски коста, инфлацията изненадалите. Даже революта по тупа го гледа данъчните. Едно и ще се враг квадрата. Ще ме извинява. Даже във фарма, във фейп да крия някакво.